Колко е часа? Къде се намираме? Как да стигна до булевард Патриарх Евтимий? Кой ден сме днес? Но какво общо има времето с пространството? Какво общо има въпроса колко е часа? С къде се намирам? В науката и до днес се водят спорове дали времето може да се приеме за четвърто измерение. Какво са измеренията? Колко са те и защо са толкова? Пуснете се във вълнуващо пътешествие заедно с нас, за да си отговорите на завладяващи въпроси за времето, пространството и измеренията. Какво са координатите? Как да локализираме къде се намираме? Как работи GPS системата за навигация? Можем ли да пътуваме във времето? Какви парадокси ще възникнат, ако успеем? Какво знаем и какво още имаме да научим? Настанете се удобно и потеглете заедно с нас в едно пътешествие в 4D.